Казах си, а вероятно и на него, че човек трябва да си тръгва от този живот весел. Дали ми се усмихна той? И после се скрих. Оставаше ми най-трудното да повярвам, че мога да го върна с мен там, горе на моста. Иска ми се да мога да си представя какво се е случило в тях преди 100 години. Тогава, когато къщите са били нещо повече от скъпа и претенциозна градска бижутерия. Постила алеите си за местните, за чужденците и знаменитостите. Подканва ги да открият историите зад бюстовете на поетите, местата за тайните явки, а на по-смелите дори разкрива тайните на онази дива къща. Сякаш Бог шепне някъде там. Искаш ли да се разходим? Всичко разказано до тук дали се струва като някакви отдавнашни отколешни събития? Може би да, но уви. Минете край общината, грамадата е там. Снимайте.